Чувата Габи. Така. Хайде сега, вдигнете ръцете горе, лягате и плуваме само крака. Искам ръцете, Тони, отпред да ги държиш. Нали? Готови? Хайде, Баби! Хайде, Баби! Така. Хайде, още един път. Хайде, Тонка, я не се притеснявай. Тонка, бумбонка, готови? Хайде. Тони, къде е поставя? Така, да, ти за това втори не ще се... Така, сега още един път. Готови? Така, сега оставаме ринговете, видите. Оставаме ринговете. Дигнете ръцете горе. Сега без рингове. Стрела с кръченца. Готови?